Знае обаче как да позира от мъничко, знае. Дейви. Айде, Доволен? Вече без амкам. Дигавника се отлепил. Айде, бабче. Дейви. Маймунка. Ай, ти си много хубав, бе. Ти сладко, хубаво дете. Ей! Пухи. Ей си, хубава храничка. Хубав обяд. Да. Ей, че тук какво се получи? Така. Той след обяда, като стане в стола и почва да вика, тогава приказва. Носа пречи. Главата. Пиле, огладня ли? Ти си бил гладен и ние да не разберем, че си гладен. Нощем. Гладно спи ли са? Кой идва? Оле, кой идва? Край. Дейви, ние не сме интересни вече. Баба. Тати е вкъщи, ние не сме интересни. Чак зяпна. Дейви, къде отиде тати? Дейви? Ей, тати, кажи тати. Дейви. Ей, кажи тати. Хубаво се слага ръчички. Като много добро детенце. Ей, маймунке. Къде отиде тати, Дейви? Избяга. Тати донесе един кош дрехи. Ох, че хубава кашичка. Да. Артист? Ти ще станеш артист, баба, Холивуд тук наблизо. Да. Я виж как застава сам. Я как застава само момчето. Ти си готов артист, бе, баби? Да. Вече имаш филми. Главно действащо лице. Сега да чистим устата. Особено тук мустака. Мама забравя вода. Какво стана? Какво стана, Дейви? Я баба вода? Не. Давай десерта. Ама дето ходи баба за вода. Вкусно. Вкусно. Зяпка. И речичките си прибра. Десерта много го харесваме. Че вкусно. Че вкусно. Че мустачки чак направи. От млякото.
Кой дойде пак? Айде, баба. Та ти купил кошче за памперси. Ура! Ще продължава. Айде, бабче. Дейви. Ама си зяпа и да не изпусне. Дейви. Няма дайте да мина. Дейви. Айде, баба. Добро детенце. Си добро детенце. Да. Замахнем мустаките. Дейви. Усмивка. Той в сянка пак се пада, дали добре? Ще видим. Защото с нощни ти огледи малко съмни. Че зяпа, то свърши, бе. Зяпа. Свърши вече, бе. Няма вече нищо. Пак остава да бърша мустата. Мустака, баба. Добре. Всичко е екстра. Ти хубаво дете. Мустата. Направихме всичко. Изядохме всичко. Да. Остана сега, ако иска. Браво. Какво? Кажи здравей. Здравей. Кажи, мамо. Купай, Диви. Купай баба там. Здравей. Здравей на камерата, здравей. Браво, Диви. Буги. Ау. Ауа. Или баба. Баба. Ще кажеш ли баба? Др. Какво, бе? Чижи главата, Чижи главата? Тъй ли? Да? Диви, ти се опитваш да говориш вече, мамо. Кажи баба. Баба. Айде, кажи чао.